Здравейте, приятели! Намираме се на вилата на ловна дружинка Чакаларово. Брачила там нещо мие джипа. Тук е чужарчето. И минаваме така. Наляво. Чужарче, искам да покажеш, че са мъжки прасета. Да ни кажа, че сме избили майките, да ни кажа, че сме мисарчета. Така, малки зъбчета. Топките и махнати си там. И другото мъжкарче. Но чак и уси вече. Ето, виждате. Това е, колеги, днес ще е разпука на ловна дружинка Чакаларово. Къде е отбор и юнаци. Сега да ги питаме един по един какво стана. Яни, почваме първо с тебе, защото ти какво направи? Хет-трик ли направи? Какво ти направи? Да, това е първият хет-трик за сезона. История. Да. Твоята история, нямаш друг хет-трик. Това е. Това само може да случи на територията на ловна дружинка Чакаларово, никъде другаде. Два изстрела, 3 прасета. С 2 изстрела, 3 прасета. И след това, къде отиваме, при кой отиваме? Марто, ти ли удари едното си скочи? Аз едно таралещче. Таралещче има бройка. Бройка, да. Бройка, прасенце. Циганка, ама бройка. Циганка, ама бройка. След това отиваме при кой? Дидо, при тебе ли? При мен, да. Ти какво направи? Опита се да ми извъннеш, не се получиха нещата. Емо ти извънна. И го пресекахме и го Пресекахме. гъсто. Браво. Кучето го бяхме копирали. Браво. И се получиха нещата. Благодаря на Боре. Да. Ако не беше, той нямаше да стане. Тук е масата, така. И последния майстор. Сашко? Сашко как? Дойди, какво направи? С такой кучето? Не, кажи, Сашко. Не, на Вайдинът беше най-отпред. Да. Не, къде е тук, това е ловна дружинка Чакаларово. Днеска голяма стука. След малко ще пробваме още една посия да видим какво ще направим. Здравейте. Вие откъде сте? Къде е наборите? Тук? Това е, колеги, от ловна дружинка Чакаларово за днеска. Той, какво да ви каже? Дидо... Ще има добавка към края на Дидо го боли кръка. Свърших работата на Боре. Свърши, ама боли го кръка, ама какво да направим? Така е. Това е за днес, колеги. Чао, до утре.